сок взех това. Айде, Васи, чао! Запиши си телефона. Хубава вечер. А там ли сте? Ма до някъде, този път няма да въртим пълно кръг. Ние работим сега. Сега тигаме знамената, сега работим за крака, сега за робенен пояс. Добре, добре. Чудесно. Айде, чао! Чао! Ще се включа. Ако някой ще дам от себе си. Къде звъни? Ей, къде? Аз колко пазете се? Дай да отворим. Той ще ме подмине. Колеги, фотографи ми ползват стълбата.